Добър вечер, това е Панорама. Какво ще видите днес? Вирусът, лекарите, мерките. Тук са доцент Нина Янчева и професор Ива Христова. В очакване на ваксина с вице-президента на AstraZeneca Руд Тобер разговарях във вторник. COVID-математика и COVID-политика. Математикът Лъчезар Томов е тук. Краят на щастието, Георги Лозанов ще бъде на Zoom във връзка с нас. Наука онлайн за един ученик в новия свят разказва Анита Миланова. В началото вижте кратък откъс. Вярвам в човека и вярвам, че хората сме едни уникални същества, които ще можем да решим проблемите, които днешното време ни поставя. Било то чрез наука или чрез други способи, но ще можем да успеем. Цялата история ще видите, ако останете до край с Панорама. А сега ви представям две дами, видни имена в медицината. Инфекционистът доцент Нина Янчева и вирусологът професор Ива Христова, национален консултант. Здравейте. Здравейте. Разбира се, ще говорим за новите мерки срещу коронавируса. А според някои мерките са прекалено хлабави и прекалено закъснели. Според други са прекалено твърди и прекалено строги. Въпросът е, ще дадат ли резултат, доцент Янчева, мерките? Вижте, един епидемичен процес, епидемия, пандемия, може да се управлява по два начина. Фармакологично и с социални мерки. Когато нямаме фармакологичен механизъм, нямаме медикаменти, които категорично да са си доказали ефекта, все още няма ваксина, няма специфична профилактика, остава ни другия механизъм, социалните мерки, с които да овладеем до някъде високата заболяемост, която е в момент. Въпросът е, тези мерки бяха ли навременни или закъсняха? Тези мерки трябва много стриктно да се обсъдят не само в медицински план, в финансов, в социален, така че доста специалисти трябва да се намесят в коригирането, кога точно трябва да се въведат и как да се въведат. Разбира се, аз като лекар и като специалист по инфекциозни болести бих казала, че може би трябваше да се въведат малко по-рано тези мерки, защото виждаме в момента резултат на една доста висока заболяемост. Сами коментирахме преди това, че всеки от нас има близки, познати, които са болни, които са в средно тежко и тежко състояние, имат нужда от болнично лечение. Като с по-ранни мерки това можеше да се ограничи по-рано. Професор Христова, училищата, ресторантите и моловете, там ли най-много вирее вируса? Това ли са слабите места на обществото или напротив, ние можехме да си позволим да ги оставим отворени? Слабите места са всички места, където има събиране на хора. Разбира се, че трябва да се почне с тези заведения, които бяха затворени, но трябва да се знае, че всякакви други събирания трябва да се избягват. Независимо какви. Културни, спортни и всякакви други. Твърде голяма е заболяемостта, твърде голям става шанса човек да се разболее, ако участва в такива събирания. Ако зависеше от вас, медиците, кога трябваше да се наложат мерки и кога трябваше това да се направи? Не трябваше да стане по-рано и по-твърдо? Това е труден въпрос, тъй като нещата не са така еднозначни. От една страна, да, трябва по-рано, но твърде дълго не може да се издържи на тези мерки. Така че тук е въпрос на напасване, кога точно да се направят. Но при всички случаи тези мерки ще дадат ефект, защото ние го видяхме със страните, които бяха преди нас по заболяемост, Чехия особено, Белгия също, при които те вече са след нас по заболяемост. Мерките, където се въведоха здраво, дадоха резултат. А там, където имаше съпротива от обществото, да кажем Италия, Португалия, там и резултатите са по-слаби. Доцент Янчева, как тогава обаче стигнахме до тия челни места по смъртност?
Как стигнахме до тези челни места? Проблемите за мен в здравеопазването така излезнаха наяве с тази епидемия, защото най-големия проблем, това е кадровия проблем. От много години работиме с медицински сестри, които са в пенсионна възраст, не достигат персонал. Лекарите също така не достигат кадри. Сега в един момент на фона на тази епидемия се видя, че инфекционистите сме твърде малко, пулмолозите са твърде малко, реаниматорите са твърде малко. Така че основният проблем това са кадрите. И именно тези мерки ще помогнат в този момент, защото както има масова заболяемост сред населението, така има масова заболяемост и сред медицинския персонал. Аз ще дам пример с моето отделение, в което половината медицински сестри в момента са болни и разчитаме на три сестри, които трябва да покрият цяло денонощие, лежащо болни, амбулаторни болни. Това не е проблем само на нашата болница и на нашето отделение. Това е масов проблем. Добре. Професор Христова, за какво стигат три седмици такъв не много силен, мек локдаун? За какво стигат те? То е достатъчно време, за да се видят резултатите от тези мерки и да се прецени дали трябва по-тежки, с затягане или обратно, може известно, отхлабване. И хората казват, ако нали, отново ги отхлабите, отново ще се увеличи заболеваемостта. Така е, но ще има известно облекчаване в здравните заведения, което всъщност е основната цел. Там да намалее натиска, а той ще се усети с тези мерки след 3 седмици. Все пак стигат ли 3 седмици, доцент Янчев? Ами това е една респираторна инфекция. Ние не очакваме с тези 3 седмици нали, да ликвидираме проблема, но тези 3 седмици ще бъдат едно облекчение, пак казвам, най-вече за хората, които са в болниците, защото проблема не е само в COVID-отделенията, проблема е във всички други отделения с недостига на медицински персонал. Наистина това ще бъде облекчение. В крайна сметка ще се анализира след тези 3 седмици какви са резултатите. Още повече, че чакаме така ваксините, които дават обнадеждаващи резултати. 4-5 ваксини в момента са в по-напреднала фаза на проучване с добри резултати, с висока ефективност. И не само ваксини. Аз пак казвам, нали, този фармакологичен контрол, освен ваксини, медикаменти също се разработват, които така дават оптимистичен изход, защото дават добри резултати за момента в проучванията с намаляване значително над 50% на смъртността. Въпросът е, кое се оказа слабото място на здравната система, освен хората? Вашето впечатление какво е? Ами, на първо място, разбира се, персонала. Това беше основният проблем и този проблем е от много години. С тези така наречени редки специалности, които изведнъж се оказаха важни. Защото те винаги са били важни и това внимание трябваше да се обърне през годините, а не да се изчака, когато вече назре проблема. По отношение на организацията, при едно такова зло, което идва, както казват хората, сме като на война, организацията на здравната помощ те първа се променя в ход, за да може да се отговори на новите изисквания и съответно това също създава проблеми. Доцент Янчева, имаше ли начин да се реорганизират болниците, така че да не бъдат връщани болни и тези ужасни сцени, които виждаме, да не ги виждаме? И кой е виновен за това? Ами има различен пример и от другите страни. В някои страни е направена централизирана организация. В смисъл има болници, които се занимават само с COVID инфекция и като че ли там резултатите са по-добри, отколкото ако се разпредели във всяка болница да има COVID-отделение. Тоест, вие сте за
така наречените чисти и мръсни болници? Аз съм за многопрофилни болници, защото тези пациенти нямат само белодробни проблеми. Те имат проблеми, които касаят и сърдечно-съдова система, и неврологична система, така че трябва да бъде една многопрофилна болница с много специалисти, които да могат да обслужват тези болни. И не само една. В случай, когато има толкова висока заболяемост, трябва да са няколко такива много профилни болници с така централизирано приемане на COVID болни. Въпросът е, кой сбърка? Кой сбърка? Избърка ли някой, така че болниците не бяха съвсем подготвени? Не мога да кажа, че някой конкретен е сбъркал, защото наистина това е една нова инфекция. Виждате, има разнопосочни мнения, но това е нормално, защото когато е ново заболяване, мненията се наслагват във времето, защото се събират нови данни, променят се, виждате, с часове, с дни. Така че за сбъркване не може да се говори, защото всичко във времето се напасва според новите данни, според развитието. Но така или иначе натиска при една такава инфекция, нова и висока заболяемост, винаги остава и момент на недостатъчна подготовка, която с натрупване на данните и резултатите, мисля, че нещата ще се канализират в по-добри посоки. Професор Христова, вече всичко ли знаете за този вирус? Вие като вирусолог? Никога не можем да кажем изобщо в науката, че всичко знаем, защото толкова динамично се променят нещата. Нови неща се откриват, първо се лансират, после се отменят. Променят се нещата много динамично. Но някои неща трябва да се обърнат внимание. Това, че вируса се разпространява не само с големите капки, пръските при говор, кашляне, кихане, но и с много мънички капчици, всъщност аерозол, който достига на големи разстояния и се доказва, че при проветрение, т.е. от две места трябва да се отвори, не само от едно, в помещението, за да може тези аерозоли бързо да напуснат, защото иначе те с часове се задържат и могат да заразяват. За лекарствата много от нещата, знаете, се първо препоръчаха. Се казаха, после се отмениха. А когато да се натрупа повече опит, се отмениха, но как да кажа, дори в отмяната също все още се запазва някакъв плюс. Примерно за ремдесивира може би не помага достатъчно, няма ефект при тежко болните, но ако се прилага при полиекоболни, има ефект. За ивермектина също. Така или иначе науката се развива много бързо в тази това направление. Тук са мозъците на най-добрите всъщност и вирусолози, и клиницисти са впрегнати и наистина очакваме пробив и като лечение, което ще облегчи здравната система и като ваксини. Научихте ли се как, айде лекарство няма, но научихте ли се как поне да облегчавате състоянието на болните от COVID? Разбира се, доста информация се натрупа в тези месеци. В началото бяхме така съвсем неподготвени, но много неща се изясниха по патогенезата на заболяването, допълнителните медикаменти, които трябва всъщност да се включат, за да се предотвратят усложненията на заболяването. Но така или иначе това, което каза и професора Христова за ремдесивира, ремдесивира не е напълно отречен като лечение. Наистина трябва да се включва по-рано в лечението, първите 7 дни от заболяването. Това в повечето случаи при нас не се случва, защото пациентите идват по-късно. Но пак казвам, медицината се развива и така има доста оптимистични данни за нови медикаменти, които показват много по-висок
процент на успеваемост по отношение на скъсяване на болничния престой, бързо изписване на пациентите и намаляване на смъртните изходи. Сега ще продължим разговора, но искам заедно да изгледаме едно интервю, което направих във вторник. След това имаше още новини по тази тема. Рут Добер, той е също имунолог като професор Христова, но и вице-президент на AstraZeneca. От вторник до днес наистина много неща се казаха за така наречената Оксфордска ваксина. Вижте. Изведнъж заваляха новини за ваксини. Първо BioNTech и Pfizer обявиха ваксина с 95% защита. Последва американската Moderna. Често се чуват подобни съобщения и от Русия и Китай. А тази седмица университетът Оксфорд и AstraZeneca изнесоха данни за своята. Ние сме различни и всичко се свежда до това, каква технология е използвана за разработване на ваксината. Pfizer и Moderna използват принципа на така наречената матрична РНК, а ние използваме нерепликиращ се вирусен вектор. Технология, разработена от Оксфордския университет. Хубаво е, че различни компании използват различни принципи, за да разработят и произведат много ефективни ваксини. Учените свършиха за 10 месеца това, което преди се правеше за 10 години, но стъпиха на достиженията на науката. Оксфордският екип използва технология, разработвана за ебола, мерс и рак. Модифициран грипен вирус от шимпанзе работи като строителен материал за ваксина срещу всякакви болести. Нещо като микроскопичен пощальон. Както обяснява BBC, работата на учените бе просто да сменят пратката. А къде се класира вашата ваксина в състезанието? Другите обявиха 95% защита, а вие 70%. И други обявиха резултати преди вас. Преди всичко, бих искал да подчертая, че не гледаме на това като на състезание помежду ни. Всички се борим срещу един общ враг, и той е вирусът. Радваме се, че много компании положиха тези огромни усилия да разработят, надяваме се, ефективни ваксини. Къде сме ние? Изключително сме удовлетворени от резултатите, които оповестихме по-рано тази седмица. Ефикасността ни може да достигне до 90% в зависимост от схемата на дозиране, което е страхотно постижение. Много добър резултат. Установихме различия в някои от изследваните групи доброволци и в момента ги анализираме. При нито един от доброволците, на които бе приложена ваксината, не се наблюдава нито едно тежко заболяване от COVID-19. Нито една хоспитализация и нито един смъртен случай от COVID-19. Като цяло, страхотни резултати. Сега ще обсъдим данните с регулаторните органи в Европа, в Обединеното кралство и с Агенцията за контрол на храните и лекарствата в САЩ. Още обяснения за разликата в процентите излязоха в последните дни. В хода на междинен анализ на резултатите е било установено, че приложението на половин доза при първата вакцинация дава по-добра ефикасност, за което производителят е уведомил незабавно регулаторните институции. Вие хубаво се гордеете, че успяхте да направите ваксина за 10 месеца, но тази невероятна скорост не е ли за сметка на безопасността? Чудесен въпрос. Подобно на други иновативни компании, за нас безопасността на пациентите и доброволците е приоритет номер едно. Можете да си представите как при тази изключително бърза разработка следим под лупа всеки ефект, засягащ безопасността. Добрата новина е, че в данните, които представихме, не виждаме разлика в профила на безопасност между вакцинираната и невакцинираната група. Да, ще имаме малко болка в ръката след вакцинацията. Да, може да вдигнете малко температура, но временно. Така че до момента, въз основа на наличните данни, сме изключително удовлетворени от профила на безопасност. Въпреки това и ние, и регулаторите, ще продължим да следим безопасността на ваксината ни. Не само сега, а и когато стигне до отделните държави.
Но мнозина се опасяват, че достъпът до ваксини ще ни раздели на имащи и нямащи, че компаниите ще се разберат с силните и богатите да спасят първо тях. Вие готови ли сте да доставяте на по-бедните, по-слабо развитите, по-малко влиятелните? Още един страхотен въпрос. И много ви благодаря, че повдигате тази гореща тема. AstraZeneca е много горда, че още в началото обявихме, че заради тази епидемия ще предоставим ваксината без да реализираме печалба. Това от една страна. От друга, равният достъп за нас е абсолютен топ приоритет. Независимо къде по света живееш, в САЩ, в Европа или развиващите се страни, ние ще направим всичко да предоставим ваксина за всеки, горе-долу по едно и също време. Ще говоря в числа. Усилваме веригата на доставки така, че през 2021 да осигурим стотици милиони дози, не само в Европа, не само в САЩ, а по цял свят. Имаме различни вериги на доставки в САЩ, Обединеното кралство, Европа, Индия, Япония, Русия, с цел да гарантираме гладко производство. И сме изключително горди, че можем да предоставим ваксината в целия свят. Можете ли да кажете къде е България на тази карта? България е на много добро място. Тя е част от общия договор на Европейския съюз за осигуряване на ваксини. Тоест, на базата на населението на всяка държава, в момента в който регулаторните агенции оценят ваксината като безопасна и ефективна и можем да доставим дозите, България, заедно с другите европейски страни, ще бъде една от първите, които ще получат достъп. Науката винаги напредва във времена на опасност. Тези усилия днес значат ли нещо повече? Ще донесат ли повече печалби за човечеството, които да надхвърлят две инжекции срещу COVID-19? Не съм сигурен дали печалби е точната дума. Твърдо вярвам, че COVID-19 ни научи на много. Виждаме нови, различни начини на работа. Виждаме и различни начини за осигуряване на здравеопазване за пациентите в бъдеще. Вижте как се ускори дигитализацията. В миналото бе използвана главно в други индустрии. Доста лекари гледаха с неохота на дистанционното наблюдение на пациенти и телемедицината. COVID-19 ни научи, че има и други технологии, други възможности. Можем да ги използваме, за да направим света още по-добро място. Има ли надежда на хоризонта най-накрая? Дали тези ваксини могат да дадат дълготрайна надежда, дълготрайно покритие, което надвишава няколко месеца? Да, но разбира се, има неща, които не знаем. Знаем, че имаме няколко много ефективни ваксини и производителите ще обсъждаме тези данни с регулаторните агенции по света. Но има още големи въпроси, на които не знаем отговорите. Не знаем колко ще траят защитните ефекти. Това е въпрос, чийто отговор ще намерим тепърва. Не знаем дали, ако сте вакцинирани, ще предавате вируса на други го. Но ще завърша с положителното. Вярвам, че разработката на ваксини, осъществена през последните 10 месеца, е безпрецедентна за човечеството. Има потенциално решение и ще го имаме на разположение през идните няколко седмици, най-много от 2 месеца. Това е огромна победа за борбата с тази ужасна инфекция COVID-19. Професор Христова, спасението ваксината ли е? Един от начините за спасение е във ваксината, а другия и основния е това ние да пораснем, ние да станем по-разумни, ние да се пазим, да пазим и другите, защото ваксината не е панацея. Ваксината е едната страна на медала, тя ще подейства, ако всички ние като общество заедно осъзнаем опасността, начина за справяне с тази опасност и вземем мерки. С основните мерки, които отдавна знаем. С маските и с дистанцията. Това ще ликвидира епидемията. А ако хората не повярват във ваксината? Ако те се оплашат от ваксините? Има ли такава опасност? Според едно изследване 40%.
не вярват? Ами, България има добър имунизационен календар. Ние сме показали и доказали, че много тежки инфекциозни заболявания, които са били проблем в миналото, вече са почти изкоренени, съвсем рядко се срещат. Така че ваксините са една опция, която не трябва да се пренебрегва и да се използва като възможност за контрол на тази епидемия. Да, ама знаете историите за чипирането и за всичко това, нали? Знаем и историите, че нямаше вирус, че маските вредяха, но с напредването на епидемията, когато много хора се разболяха, немалко починаха, мисля, че вече всички осъзнаха опасността и ползата от личните предпазни средства, така ще се осъзнае и нуждата от ваксина. Въпросът е, вие дали сте единни медицинските лица? Защото от вас идват разнопосочни послания. Или от някой от вас? Обществото винаги е имало различни хора с различни виждания и свобода на изява, но като цяло, да, съсловието е единно, с малки изключения. Въпросът е, усещате ли разбиране за това, което правят лекарите? Защото хората, които много губят, а те наистина губят много от тези затваряния, също имат своите аргументи и също имат своята съдба и своят проблем. Не винаги усещаме подкрепата и разбирането, но пак казвам, човек така е устроен, че докато не му се случи на него, като че ли не вярва в тежките ситуации, а сега в хода на тази висока заболяемост и немалка смъртност, надявам се, че повечето хора са разбрали, че трябва да бъдем единни, да се обединиме в тази обща кауза, да спасиме максимално повече животи от тази тежка инфекция. Казвате го, възможно ли е обаче? Възможно ли е това единство? Като че ли наблюдаваме, че хората, колкото повече напредва инфекцията, толкова повече притеснени и нервни стават? Действително, сега заболеваемостта и смъртността е в пряка зависимост от това, доколко ние сме единни като общество, за да се справим с проблема. Но аз вярвам, че ще се справим и че ще излезем по-мъдри от тази пандемия с уроци, които ще ни служат и в бъдеще за предотвратяване на други респираторни инфекции. Благодаря ви за сега. Тук ще попитам Георги Лозанов, който е вече на нашата Zoom линия. Добър вечер! Добър вечер! Видяхте как обществото се раздели на привърженици и на противници на мерките. Моя въпрос е, превръща ли се това разделение в омраза? Вижте, аз, както и вашите предишни събеседници, мисля, че този етап с спора около мерките отминава. Отминава, защото просто повечето хора се срещнаха с вируса, ако не пряко, че своите близки изживяха го и той престана да бъде някаква абстракция, на която ти си иска да говориш свободно по всякакви въпроси и да поставяш всякакви хипотези и почна да става една всекидневна, доста травматична съдба. И тогава това да се предпазиш от него, изведнъж се превръща в основна цел и този дебат, как точно и дали, почва да губи това разделителната линия, да се губи през него. Появява се обаче едно друго разделение, което според мен сега ще бъде актуално, поне докато се появи ваксината и тя стане достатъчно масова. Това е разделението между тия, които са прекарали вече болестта и те и се чувстват неуязвими, и тези, които продължават да се плачат, че това може да им се случи и да има последици. Това е едно разделение социално, което все още е трудно да прогнозираме по какъв начин ще създаде вътрешни конфликти в обществото, по какъв начин ще има сблъсък между тези две групи, защото тези, които вече са прекарали болестта, те искат да продължат да си живеят, все едно, че повече я няма. Докато другите, за които това е пряка заплаха, искат обществото да ги предпази
и в този смисъл да блокира редица системи, социални и така нататък, за да може да чувства някаква сигурност. Така че това ни предстои. И това според мен няма да е никак лесно преодолимо социално деление. Имате ли кратък отговор на следния въпрос? Как реагира политиката на всичко това? Адекватно ли реагира, както и обществото чрез своите говорители? Не, политиката не само не реагира адекватно и не може да се очаква да реагира много адекватно. Тук се възникна един сложен проблем. Политиката трябваше да стане арбитър, дори Бойко Борисов лично, на медицински спорове. И накрая той да каже кой е прав и кой е крив между експерти, които самите не могат да стигнат до консенсус. Така че в това отношение специално върху политиката пада една, да кажа така, трагическа вина и тя във всички случаи управляващите в този етап ще излязат с негативи от COVID-кризата. От COVID-кризата, както и да протече, да се надяваме, че постепенно тя ще затихва, но тези, които стояха начало на държавата в момента, в който в тази държава много хора умираха от тази болест, няма как да това да е добра политическа съдба. Това справедливо ли е според вас? Какво значи справедливо? Това е самия живот, пък и освен това, разбира се, те много трудно е да могат да претендират за своята невинност, така да се каже. Ето, аз чух, че възникна този въпрос, който в момента интересува силно обществото, особено пряко засегнатите хора. Как се използва това затишие между двете вълни, от които втората несъмнено много по-драматична, за да може здравната система да се преорганизира така, че да поеме втората вълна. Направи ли се достатъчно? Според мен не се получиха убедителни отговори в това отношение. Благодаря, ще се върнем при вас. Нека да представя доктор Лъчезар Томов, който е математик, преподавател по информационни технологии в Нов Български университет и автор в Консерватор. Здравейте. Здравейте. Сега вие правите свои модели на разпространение на вируса, нали така? Да. Математически. И какво отбелязвате вие към 21 декември? Какво чакаме? Имаме, първо да кажа някои неща, които не са толкова известни. Имаме доста сериозна надвишена смъртност до момента. Като аз съм направил няколко прогнози, които се реализираха и в момента имам една прогноза за тази седмица, 48-ма седмица, че е напълно възможно да се мине седмична смъртност над 5000 души. Възможно е да се стигне до нея, което е при нормална очаквана средна смъртност 2000 на седмица. Тоест има много сериозна смъртност извън официалната, част от която около 50%, грубо казано, е от нерегистрирани смърти от COVID, част от която е вторични ефекти от претоварената здравна система. Другото нещо, което трябва да се каже, е, че, което каза колегата, че много е важно в кой момент от време пристигат болните за лечение. И това оказва много голямо влияние върху процента смъртност. В момента с надвишената смъртност, оценката на мен и на колегата статистик Станислав Трайков е, че смъртността е над леталитета, т.е. е над процент и половина. Смъртността? Да. Не 0,6 или 0,8, като на други места, както при САЩ. Над процент и нещо заради късното пристигане. Както казах, има лекарства, които не влияят, когато са минали първите няколко дни, не е толкова управляемо. Освен това, имате доста, в момента знаем от Бургас, приятели лекари, че има около 200 пневмонии на ден се регистрират. Има доста хора с пневмонии, които се лекуват вкъщи, което не е също като в реално време да ви следят. Има доста хора, които подценяват симптоми и много късно предприемат каквито да е действия. И разбира се, рисковия профил на българското население, свързано с затлъстяване, с 400 000 диабетици, с раково болни, с пушачи и така нататък. Рискове профил на нашето население като средна възраст. Добре, като сметнем всичко това, какво очакваме на 21 декември? При добро провеждане на този, то даже не е локдаун, това е ограничаване на свръхзаразяванията, при добро провеждане на това, на тези 4 седмици, 3 или 4 седмици ограничения, би трябвало да има поне 50% спад на новите случаи на ден. Като ще видим колко се отрази в статистиката, тъй като имате много хора, които взимат антигенен тест и те не влизат в нея, но има осезаем спад, оттам ще има осезаем спад и в болниците. А успешни ли бяха другите затваряния в Европа досега? Едно от най-успешните затваряния в Европа беше българското.
до 15 юни. Не, имам предвид тези последните. Да, в Чехия, в Белгия, както казах, в Израел. В Израел направиха пълно затваряне. Израел падна от 6-7 хиляди средно до 700 души на ден. Да, ама в Германия, в някои провинции има рекорд. В Германия не затвориха училищата. Самото училище не е най-силното място за заразяване. Обаче училището е в една мрежа, е диспетчер между силните места за заразяване. Домът е силно място, защото става дума за времетраене, затворено помещение, близки контакти. Другото силно място е офиса. Дълго време на затворено пространство, аерозолно заразяване от различни хора. И когато свържете, чутили, като свържете всички офиси с домове и болници, и се оказва, че между другото така свързвате тези, които взимат мерки, тези, които не взимат. Защото техните деца ходят на едно и също място. Хората, които ходят с маски и се пазят, техните деца ходят там. При децата асимптомните и пресимптомните заразители са доста по-голям процент, колкото при възрастните. Когато се тества, обикновено се тества, когато вече има открит тезърде симптом, не проактивно толкова, то няма капацитет да се тества проактивно, няма толкова хора в рези. Открива се късно детето, карантинират се всички. От тези карантинирани, доста голяма вероятност има поне 2 или 3 безсимптомни деца вкъщи. Родителите им дори не знаят, че те имат този вирус. Те ходят на работа родителите, защото те не са карантинирани. И получават едно такова движение. Затова сред учителите имаме толкова много, 1300 в момента заразени, имаме около 40 починали и 700 училища за 2 месеца бяха засегнати от 2000. Добре, възможни ли са в един идеален свят мерки, в които хем икономиката да е максимално запазена, хем максимално повече животи? Да? Напълно са възможни и някои държави са ги направили. Това означава да реагирате бързо. Както реагираха Тайван, Виетнам, Монголия, както реагира Нова Зеландия, реагирате рано. Ние също дори март месец ние реагирахме късно. Ние трябваше да реагираме края на януари. Ние трябваше да не чакаме да се случи, а да мислим предварително. Прометей, този, който мисли предварително, е Прометей, който мисли след това. Прометей дава огъня на хората и разума, и Прометей отваря кутията всички злини. Ако бяхме мислили предварително, първо затварято ще протече максимум до април. Второ, може да се стигне дори до 0 нови случаи на ден при строг граничен контрол, което означава няколко месеца между 1, 3, 4, зависимост от контрола ни, колко можем да сме свободни изобщо от ограничения. След това през есента щеше да тръгне по друг начин и при правилно взети мерки в училище, но тук въпроса и комуникацията. Твърде много хора след затварянето, успешно затваряне март месец, не вярваха, че има вирус. И тази липса на парадокс на превенцията е основна причина да не можем да затворим толкова време. Става жертва на собствения си успех. Да, и липсата на добра комуникация. Всичко в този зараза е въпрос на комуникация. Как общуват учените, как общува правителството с хората, как общува самия вирус. Този вирус е изключително комуникативен. Той прескача лесно на животни, от животни на хора, мутира в животни, както в норките. Това е неговата сила в комуникацията. Той не е смъртоносен като предишни вируси, като MERS-SARS, но той е изключително общителен. И ние не общуваме добре, вирус общува по-добре от нас. Аз тъкмо това исках да ви попитам, понеже имахте една статия в Консерватор за разделението в Америка. Дали този вирус не промени политиката в света, като започна от Америка? Ами аз по-скоро искам да използвам един термин от латински – вирус абскондитус, скрития вирус. Вирус е като светлина, която осветява скрити недъзи между хората. Това, което винаги го има, един много бавен процес на поляризация в ляво и в дясно САЩ, който се осветлява от вируса. А процесът е започнал, според мен, още с навлизането на телевизията в политическите дебати и с надмогването на риториката над диалектиката или на риториката над логиката. Външния вид, ролята на външния вид, ролята на имиджа, комбинацията с социални мрежи, която води до това, че хората се раздалечават в политическите си позиции. Бях дал пример с изследване за когнитивните отклонения при преценка на аргументи. Взимате противници на носенето на оръжие в САЩ и подкрепящи носенето на оръжие, давате им по-равно доказателства и за двете тези, 50%, т.е. равна тежест, оставяте ги да разпорят и в края на дебата те са с още по-раздалечени позиции, вече се сближат. Да, караниците по телевизията водят до това. Социалните мрежи така свързват хората, че увеличават дистанцията между тях. Въпросът е, кого вируса уязви повече, консерватори или либерали? Основният проблем на Европа е именно няколко принципа на класическия либерализъм, които са несъвместими с биологията. Първият принцип казва, че индивида е най-важен, докато за вида, за биологията и за вируса най-важен е вида, не индивида. Второ, има взаимна независимост между хората. Тази взаимна независимост в само някои отношения е вярна, в много отношения не е вярна, особено когато имате епидемия. Когато имате епидемия, наводнение или друга катастрофа голяма, всички хора зависят един от друг много силно. Това се нарича състояние на фазов преход в социофизиката. Тази взаимна независимост също е иллюзия.
Също така не се прави разлика между свобода и независимост. Свободата означава силата да реализираш това, което желаеш. Независимостта означава никой да не влияе на това, което правиш. Това са напълно различни неща. А защо тогава много консерватори се провалиха с вируса, като Тръмп, Болсонаро и така нататък? В Америка и консерваторите са относително либерални. Самият Тръмп е, между другото, се, както го определя негов приятел, той е нью-йоркски либерал. Той е за времето си бил либерал, сега е по-скоро клони към консерваторите, но той е либерал от класически тип, който е за свобода в икономиката, за лични избор, за по-ниски данъци. Той е добър, когато имате време, той е като пионер. Той е, когато имате, понеже той е бизнесмен, когато имате експанзия, когато трябва да се правят търговски сделки с Китай, когато трябва да се разширява влиянието на САЩ, той е много силен. Но когато трябва да се управлява нещо подобно на такава криза, самата философска основа е слаба на него. Той не е класически консерватор. Не знам, от това, което говорите, мисля си за днешния черен петък и за пълните молове в София и се чудя дали няма този петък да стане наистина черен. Не, по-скоро аз се притеснявам след 8 декември една седмица и другото е след Коледа, семейните събирания, пак една или две седмици. Искам да уточня, че и най-оптимистичните оценки, които казват колеги статистици, става дума за сериозно гледане на данните и за сериозни оценки, са до 14-15 максимум процента заразени, включително тези, които са в инкубационен период. Аз съм по-скоро, смятам, че са по-малко от моите модели. Така че имаме много място за... Има един голям проблем с преценката на епидемията по вашите контакти. Това се нарича правилото на 6 сигми. Разстоянието от вас до който иде, да кажем, в Холивуд е през 6 човека. При средно, примерно. Тоест, това, че имате някой в вашия кръг познати, който е болен, или дори няколко, все още не означава, че честотата на заболяването е висока. И ако не се гледа с сериозни изследвания на сероопревалентност, които България сега няма, доколкото знам, се надценява много честотата на заболяването. Той наистина е пъти повече от официалното, но се надценява само като гледате около вас. Само с една дума, вие сте, занимавате се с информационни технологии, големия бък в света, кой се оказа, като махнем вируса на страна? Големия бък в света се оказа това, че... Аз ще го кажа, може би, като християни. Това, че хората интерпретират религията си, аз говоря за Европа специално, Европа е най-уязвима Европа в момента, хората интерпретират религията си през културни норми, а не през това, което е директно описано в тази религия. И те не могат да разпознаят кога трябва да бъдат добри самаряни, не могат да разпознаят кога трябва да има саможертва. Има много хора, които са дали много, да кажем, като Андърс Тегнел Швеция, са дали много за това Швеция да има малко умели от грип, за имунизационни кампании и така нататък. Те са дали много на Швеция. Но когато дойде време, в което нещо трябва да се жертва, и те жертват 6-10 хиляди човека, разбирате ли? Това е много сериозен морален проблем, който те винаги си имали. Това е патология. Патология, защото аз ви дам пример с това, както казаха колегите, трябва някой да умре до теб, за да разбереш, че се случва нещо. На времето в римската армия имало децимация. Когато позорно избяга легиона, всеки десети с жреби се убива. С жреби, случайно. И понеже те се разбира случайното, за разлика от съвременния човек, те са знали, че това, че някой далеч от тях е убит, не означава, че те са защитени. Това е случайно, те могат да бъдат също убити и това ги е спирало следващата битка да... Тоест, не само те да не бягат, но и да пречат на своя събрат им да бяга. А съвременният човек не разбира случайното. Той не може да прави такива сложни изводи. Ако някой до него умре, той смята, значи аз никакъв шанс нямам, да ме втори път не може да падна. Не може да жертва. Да се върнем при Георги Лозанов. Вие написахте книга с името «Земното щастие». Но с пандемията не дойде ли краят на щастието? Пандемията е един последващ етап на бавното разпадане на модела на земното щастие, който аз, за разлика от вашия събеседник, с който току-що разговаряхте, свързвам преди всичко с либералната демокрация. Либералната демокрация е тази, която успя като развитие на християнската идея, не по друг начин, да създаде в евроатлантическия център един начин на живот и на възглед към света, който да даде възможност на хората да има перспектива да се почувства щастливи. Разбира се, щастието е индивидуално, всеки според собствените съдба и така нататък, но заедно с това то е въпрос и на една социална и културна среда, не най-социална и културна възможност. И аз обзето се занимавам с тази възможност, която е свързана с либералния консенсус. Жалкото е, че и даже аз имам една глава в тази книга, първата част, се казва «Най-щастливото десетилетие», което според мен беше
след падането на Берлинската стена и преди падането на двете кули в 2001 година в Съединените щати при терористичните удари. Тогава либералната демокрация изглеждаше сякаш наистина ще бъде бъдещето на Европа и на Америка и че тя от тук нататък ще се разпространява по света и че нейният модел ще направи много хора щастливи, хайде така да кажа. Но... Да, слушам. Но защо, ако сте прав, защо тогава свободните общества вируса ги парализира, както зайчето се парализира от боата, се хипнотизира от боата? Защо? Чакайте, преди вируса бяха с тези терористични удари, тероризма, който споменах. След това беше бежанската вълна. Преди това беше световата финансова криза. Сега е вирус. Всичко това се стоварва като една огромна вина на либералният консенсус и на либералното мислене, не на либералната политика или на либералната или икономическия либерализъм, а на това либерално мислене, което в продължение на ренесансовия хуманизъм поставя индивида, само че вече не човек абстрактно, както в ренесанса, а конкретния индивид и неговите права, възможността той да решава сам за себе си какъв да бъде и как да живее, като основна ценност. И аз мисля, че това е съвременната реализация на християнската идея. От 2001 година започнаха поредни атаки срещу тази идея, срещу този консенсус. И сега последно и коронавируса се използва за такава атака. Да се каже, ето видяхте ли, не бяхте прави във вашите либерални мислени, във вашия либерален път и начин на живот. Вижте, коронавируса, тази епидемия не е някаква нова философия. Не е въобще философия, не е възлет, не е система. Тя е бък. Тя е грешка в системата, която трябва да се преодолее както една всяка грешка в системата. А не от това да направим важни изводи за себе си и за света. Тя няма философски потенциал. Това е някаква предметна, ужасно травматична като физическа реализация ситуация, с която трябва да се борим. А не да си променяме мисленето. Не знам дали не се налага да си променяме мисленето, защото покрай вируса избояха толкова много конспиративни теории. Припомнихме миналия петък покойния Умберто Еко, който свързваше конспирациите с търсенето на враг. Но сега човечеството има един враг, една микроскопична частица и трябва да бъде единно, а конспирациите изведнъж избояха. Това не е ли парадокс? Не, сега тук няколко въпроса поставят едновременно. В отговора си на част от тях аз ще се съгласа с вашия предишен събеседник, че коронавируса се използва в тия конспиративни теории фактически за да се превърнат във враг стари, така да се каже, врагове да се актуализират. Китайците не бяха, ЦРУ, новите технологии, всичко това, което по един или друг начин плаши неподготвения разум и той, когато усети нещо различно и непознато, започва да се отнася враждебно към него. И коронавируса беше много удобен, за да се актуализират тези враждебности. Имаше такава поредица от конспиративни теории, които го превръщаха в не. Даже аз съм чул конспиративна теория, че той е бил пуснат, за да може Тръмп да не спечели изборите. Или не. Обаче защо? Това, вижте, това са глупости. Ама защо умни хора... Въобще, за съжаление, 21 век ми се вижда доста по-глупав от 20-ти. Аз ви разбирам... Още самата атака срещу либерализма и той да бъде привърнат във виновник за всичко и по този начин повече или по-малко да бъде унищожаван, което той е основна ценност подкрепа на човека, на неговото щастие и възможност да се реализира. И затова ми се струва, че всичко това и сега и с коронавируса е резултат на едно късогледство. Въпросът е, това не отменя парадокса, че умни хора вярват в глупости, нали? Ако се върнем към конспирациите. Вижте, когато казвам глупав, разбира се в кавички, казвам, че има криза на интерпретациите. Не може да си дадем до край сметка за това какво ни се случва, а коронавирусът е пък много добър пример за това. Всички продължават да казват, не е ясно точно какво е. Да, разбира се, не е ясно точно какво е. Както за тероризма на времето.
Не е ясно точно кой. Това война ли е? Трета световна война ли е? Какво става? С кого се борим? Кой е врага? Ходиха да преследват различни, така да се каже, представи за този враг и да го унищожават. Пък той не се унищожаваше. Нашия век, за съжаление, много трудно си дава сметка и дори отговор на основните въпроси, пред които се изправя. А коронавирусът е такъв, но се надявам той да е по-лесен и скоро, понеже попада и в границите на част на научното знание, не на хуманитарното, което е много по-объркано в този постлиберален век, да го нарека. Защото, вижте, знанието е либерална доктрина. Това да познаваш, да имаш любопитство, да е престанно да отиваш някъде другаде и да приемаш тая другост, това е свързано с либералната нагласа. Когато едно общество почва да се отказва от собствения си либерализъм, то почва да ограничава собствената способност да познава. И затова в хуманитарен план особено. Но в част научен план аз се надявам, че скоро този вирус ще бъде разпознат и победен. Аз накрая една дума към всички. Да започнем с вас. За какво могат да се хванат българите за нещо здраво, за което могат да се хванат в момента? При условие, че те още преди вируса бяха първенци в класациите по нещастие. Да, точно така. Защото те бяха първенци по класациите по нещастие, тъй като аз казвам, че щастието за съвременния човек в Европа и в Америка е свързано с либералната демокрация, а ние така или иначе не можахме да я построим. Построихме тоталитарно общество в миналия период, но не можахме да построим обратното, либерална демокрация. И затова аз мисля, че за какво могат да се хванат българите. Тази пандемия е една историческа пауза, така иначе. Много неща спират. И после ще почнат наново. И аз много се надявам преходът да започне от А и Б. Да започнем най-после преход към реална демокрация, на което много се надявам на следващото поколение. Това, което се върна тук в началото на протестите и което беше сравнило българската несъстояла се демокрация с тази, от която идваха, и те не можеха да стоят в бездействие и излязаха на улиците. После този протест старите пушки почнаха да гърмят и той така и затихна. Но тези млади, аз се надявам, че те отново ще имат енергията да започнат прехода от начало, защото те иначе нашето поколение, пък и предишното, до голяма степен се провали. Само да коментирам, че всъщност тук не говорим срещу либералната демокрация, голяма част от която е изградена от консерватори, които реализират най-добрите либерални идеи. Това, което имам предвид, е, че се оказва, че да, индивидът е изключително важен. Той е в основата на всичко, но той не е самодостатъчен. Приемането на индивида като самодостатъчен и на свободата като ценност над тази на живота и над милостта, над състраданието и отказ изобщо от саможертва е този бък или този недостатък, който трябва да оправим. За какво може да се хванем с една дума? Вие... Според мен българите могат да се гордеят, че са на първо място по нещастие и да бъдат щастливи от това. Но най-вече мога да се хванем за това, че ние сме стар народ. Има така наречен инди ефект в статистиката. Колкото по-стара една идея, толкова по-трайна е тя и по-лесно оцелява. Ние сме по-стари, ще оцелем по-добре. Професор Христова? Съгласна напълно, че сме жилав народ, виждали сме много и това няма да ни събори, ще излезем от него. Може би с все пак една доза по-малко егоизъм, което е доброто. Доцент Янчева? Аз искам да кажа, че каузата е обща и няма нужда от противопоставяне. Човешкият живот е на първо място, така че всички трябва да се замислят за това. Благодаря ви. Завършваме с един ученик, вероятно бъдещ студент на господин Томов, защото се занимава с изкуствен интелект. Това, за което говорихме до сега, ще намери някакво своеобразно продължение от Анита Миланов. В 2020, колкото и абсолютно всичко да е безпрецедентно в нея и както се случиха и много, много ужасни неща, много хора загубиха близките си, работата си, бизнеса си. Обаче 2020 също така ни показа каква е силата на науката. Той е само на 18, но вече може да създава изкуствен интелект. Невронни мрежи, които да мислят логически. Печели олимпиади. 12-класник от Софийската математическа гимназия. Преболедувал вируса още в края на септември. Отначало беше леко шок, че някак си съм успял да се заразя.
но след това просто преминах към това да имам да спада съответните мерки спрямо близките си, да информирам всички хора, с които съм контактувал и да информирам и съответните училищни власти. Възстановил се е бързо, но от тогава класът му е в онлайн обучение. Временно дистанционното обучение успява да осигури на учениците, или поне по-голямата част от тях, един по-сътворен учебен процес. В дългосрочен план, разбира се, не мисля, че е възможно да се замени присъственото обучение. Трудно е да си далеч от учителите в годината, когато ще кандидатстваш. Но поколението на Виктор вижда и ползите от живота онлайн. Ползи се, например, достъпността. Всичко, когато е онлайн, е много по-достъпно. Аз мога да гледам някоя лекция, например, която по принцип се провежда в Франция, например. Въпреки всичко обаче, истинския живот липсва. Това, което имаше определен ефект върху мен, беше чисто в социален план. Това, че си стоиш сам вкъщи. Социалният контакт, дори неща, които преди не бях оценявал толкова много. Като, например, това, че когато човек говори с някой наживо, много по-лесно се раждат нови идеи. И това в научната ми работа много си пролича, понеже когато беше първия локдаун и не се виждах с екипа, с който работех, много по-трудно продължихме работата си. Това лято Виктор представя България в Международната школа за изследователска дейност в Масачузетс, която щеше да се проведе в Масачузетския институт на технологиите. Съответно, щяхме да сме там 6 седмици, заедно с още 80 човека от целия свят. Избрани? Да, избрани аз и още един мой съученик като представители на България. Но, за жалост, школата се проведе онлайн. Съответно, нямахме възможност да се срещнем с всички тези 80 прекрасни наши връстници. Бяхме изцяло онлайн. Въпреки това, работата на Виктор за изкуствения интелект е отличена в топ 5 на този американски институт. Ето го и неговия невронен компютър. Това е специфична невронна мрежа, която има интегрирана памет и това се прави с цел да наподобява повече традиционния модерен компютър, обаче все пак да има способности да се самообучава. Изкуственият и естественият интелект. Животът онлайн и офлайн. Човекът и машината. Поколението на Виктор тепърва ще върви по тънка линия. И вирусът е само едно подсещане за това. Изкуственият интелект има много общи неща с нас, в интерес на истината. И то много общи неща от гледна точка на това как се учи. Изкуственият интелект е единственият начин, по който се учи, е чрез грешките си. Той греши, вижда къде греши и се опитва да се самоподобрява. Може би това е общото между машините и хората. Грешките и опита да ги поправим. Здравейте на всички, здравейте на нашите гости, здравейте на всички, които ни гледат онлайн. И докато стоим на прага на втория локдаун, Виктор е организирал онлайн дискусия със свои връстници. Тук си говорят за качеството на образованието и науката по време на пандемия. Смяташ ли, че мерките, които в момента се въвеждат, са правилни и на време? Смятам, че са правилни, тъй като напрежението, което е в момента върху здравната система, е огромно. От тази гледна точка смятам, че са правилни. От друга гледна точка, може би ако бяха взети по-навреме и може би ако бяха взети други мерки по-навреме, като например това учениците да бъдат през цялото време с маски в класната стая, щяхме да видим едно по-различно развитие на ситуацията. Според Виктор, светът се е променил само временно. Толкова, колкото да научим няколко полезни урока. Вече в днешния глобализиран свят локалните проблеми могат много лесно да станат глобални. Това обаче не означава, че трябва да обърнем гръб на глобализацията. Напротив, защото именно тя е тази, която ни даде възможност да постигнем тези невероятни научни резултати и да произведем ваксина за толкова кратко време. И чрез тази международна колаборация всъщност успяхме да го постигнем това. Без нея, ако всеки работи сам, няма да може да стигнем до никъде. Някой ден той ще замине. Може би в Станфорд или Оксфорд.
казва, че няма задача, която да не може да се реши. Вярвам в човека. И вярвам, че хората сме ни уникални същества, които ще можем да решим проблемите, които днешното време ни поставя. Било то чрез наука или чрез други способи, но ще можем да успеем. Днешната панорама завърши. Ще се видим точно след седмица. Желая ви приятна вечер!